с отсъствието на троловете в северните земи, елфите от Куелталасна двели усилията си върху това да възстановят техните прекрасни земи. Победоносните армии на Аратор се върнали от дома в южните земи на Стром. Хуманното общество на Аратор се разраствало и просперирало, но Аратор, обезпокоен, че неговото кралство ще се разцепи на части, ако се разраства с тази сила, настоявал, че Стром е центъра на Араторската империя. След дълги мирни години в растеж и търговия, могъщият Торадин умрял от старост, оставяйки младото поколение на Аратор свободно да разшири империята отвъд земите на Стром. Оригиналните 100 мага, които били обучени на науката на магията от елфите, разширили техните сили и изучили мистичните варианти в коването на магия в доста по-силен детайл. Тези магове, първоначално избрани заради силната им воля и чистия им дух, винаги практикували тяхната магия с внимание и отговорност. Въпреки това, те предали техните тайни сили на по-новата генерация, които не знаели концепцията на тежките условия на войната. Тези млади магиоци започнали да практикуват магия за лични облаги вместо заради отговорностите им към другарите им. Докато империята ставала по-голяма и се разраствала в нови земи, младите магиосници също се разпръснали из южните земи. Ковейки техните мистични сили, магиосниците пазили братята от дивите зверове на земята и направили възможно нови големи градове да бъдат създадени в дивото. Въпреки това, докато техните сили растели, магиосниците започнали да стават все по-съмнителни и изолирани от останалото общество. Втората голяма ариторианска столица, наречена Даларан, била открита на север от Стром. Много млади магиосници оставили ограничените предели на Стром зад гърба си и отпътували към Даларан, където се надявали да използват новите си сили с огромна свобода. Тези магиосници използвали техните умения да изградят омагиосените кули на Даларан и основали място за упражнение на техните магии. Гражданите на Даларан толерирали похватите на магиосите и създали оживена икономика под закрилата на техните пазители, използващи магия. Но колкото повече магиосите упражнявали тяхното изкуство, толкова повече материята на реалността около Даларан започнала да ослабва и да се откъсва. Зловещите агенти на Пламтящият легион, които били прокудени, когато кладенеца на вечността пропаднал, били привлечени отново в света от небрежното използване на магията от магиосниците на Даларан. Въпреки че тези сравнително слаби демони не се появили със сила, те посяли огромно количество и хаос по улиците на Даларан. Повечето от тези демонични срещи били изолирани събития и управляващите магократи правили всичко по силите си събитията да останат скрити от публичност. Най-силните магиосници били изпратени да заловят трудно уловимите демони, но те често откривали, че са превъзхождени от единените агенти на могъщият легион. С няколко месеца суеверните селени започнали да подозират, че техните магически управници крият нещо ужасно от тях. Слуховете за революция започнали да се разпространяват през улиците на Даларан, след като параноичните граждани поставили под въпрос мотивите и практиките на магиосците, на които преди се възхищавали. Магократите, изплашени, че селените ще дигнат бунт и Стром ще поеме някакви мерки срещу тях, се обърнали към единствената група, която щява да разбере техните особени проблеми – елфите. Чувайки за демоничните дейности от магократите в Даларан, елфите бързо изпратили техните най-силни магиосници в човешките земи. Елфските магове проучили енергийните промени в Даларан и направили детайлни рапорти от всички демонически активности, които срещнали. Те стигнали до заключението, че въпреки че има няколко демона, изпуснати на свобода и света, самият легион остава злокобна заплаха, докато хората продължават да изучават силата на магията. Съвета на Силвърмон, който управлявал на елфите от Куелталас, взели в таен договор с магокраките от Даларан. Елфите казали на магокраките за историята на древен Калиндор и за Пламтящия легион, историята, която все още заплашвала света. Те информирали хората, че докато продължавали да използват магията, те трябвало да пазят техните съграждани от малцината агенти на легион. Малокраките предложили идеята да дадат силата на един смъртен герой, който да използва техните колективни магии, бийки се с неприключващата тайна война на легиона. Било подчертано, че мнозинството никога не трябва да разбира за пазителите или за заплахата на легиона. От страх да не се разбунтуват от страха и параноята. Елфите се съгласили с предложението и открили тайно общество, което щяло да бдинат селекцията на пазителите и ще спомогне да заградят хаоса в света. Обществото пазило тайните си срещи с сенчестият Тресвал Глейс, където висшите елфи за пръв път акустирали в Лорд Айрон. И така те нарекли тайната секта пазителите на Тресвал. Смъртните герои, които били избрани за пазители, били пропити с невероятни магически сили, които били хем човешки, хем елфски. Въпреки че щяло да има само един пазител във времето, те имали толкова голяма сила, че собственоръчно можели да се бият с агентите на легиона, където и да бъдат намерени в света.
Силата на пазителя била толкова голяма, че само съвета на Трисфал можел да избира потенциален последовател на мантията на пазителството. Когато един пазител устарял прекалено много или се изморил от битките срещу хаоса, съвета избирал нов герой и под контролирани обстоятелства формално канализирали силата на пазителя в новият си носител. Докато поколенията минавали, пазителите опазвали масата хора от невидимата заплаха на Плантящия легион, земите на Аратор и Куелталас. Аратор растял и просперирал, докато употребата на магията се увеличавала из империята. Междувременно пазителите внимателно наблюдавали знаците за демонична активност. В древните времена, след като титаните пристигнали в Азерот, техните деца, познати като глинените, продължавали да оформят и пазят дълбоките недра на света. Глинените били доста незаинтересовани за това какво се случва с ходещите на повърхността раси и купнели само за това да копаят в тъмните дълбини на земята. Когато света се разцепи от имплозията на кладенеца на вечността, глинените останали дълбоко афектирани. Уролявайки се с болката на самата земя, глинените загубили повечето от идентичността си и се затворили в каменните камери, където били създадени. Улдаман, Улдум и Улдуар, това били имената на древните градове на титаните, където глинените за първи път приели вид и форма. Заровени дълбоко под света, глинените починали в мир почти 8000 години. Макар и да не е ясно какво ги е събудил, глинените, които били запечатани в Улдаман, накрая излезнали от техния самоналожен сън. Тези глинени открили, че се променили корно по време на хибернация. Техните каменни кожи били омекнали и се превърнали в гладка кожа, а техните сили над камъка и земята били отслабнали. Те се превърнали в смъртни създания. Самонаречийки се джуджета, последните от глинените напуснали коридорите на Улдаман и рискували да излязат отвъд в будният свят. Все още успокоявани от чудесата на дълбоките места, те открили обширно кралство под най-високата планина в земята. Те нарекли тяхната земя Казмодан или планината на Каз в почет на титана, който оформил света Казгород. Създавайки алтар на техния титан баща, джуджетата създали могъща ковачница дълбоко в сърцето на планината. И така, града, който израснал около тази ковачница, се наричал Iron Forge.